Любезни брати и сестри, нека да открием втората част на нашето богослужение, като хвалим нашия Бог с песен номер 19. Чуйте този глас евангелски. Евангелски духите на Христа, познати са от ангелски духите на Христа. Божието име вечно ще живее, чудни слова, драги слова, думите на Христа. Чудни слова, благи слова, думите на Христа. Бог ги дава на грешнице, без разлика на сам. Святая чава славите, и всеки е призван. Аз ще спя, ще пробвам, да достигна Бога. Чудни слова, благи слова, думите на Христа. Чудни слова, благи слова, думите на Христа. Тези божествени слова, думите на Христа. Идват от Бога в небеса, думите на Христа. Божието прощение, дават и спасение. Чудни слова, благи слова, думите на Христа. Чудни слова, благи слова, думите на Христа. Сега ще се помолим. Нека брат Емил Савинов с неговата молитва да открием втората част. Святи Татко наш, благодарим ви, че чрез Твоите думи на Твоето вечно слово можем да имаме и вечната надежда в името на Христа. Амин. Амин. Преминаваме към втората част на свидетелството на нашия брат Дани. So it's your turn now. We're not praying, because he prayed. Hi everyone. Здравейте всички. Thank you. Happy Sabbath. Благословена събота. I talked about how I became an Adventist, and it was through prophecy yesterday. Аз разказах за това как достигнах до адвентизма чрез пророчеството. And I wanted to talk just from my conversion how I came to be here today. И исках да говоря за това как от моето обръщане стигнах до това да бъда тук днес. The verse I want to start with is Psalm 119, verse 30. Стиха, с който искам да започна, е Псалом 119, 30 стих. I have chosen the way of truth, thy judgments have I laid before me. Избрах пътя на истината, твоите съди поставих пред себе си.
And when I first became an Adventist, I was very proud. Когато за първи път станах адвентист, аз бях доста горд. I was already a proud person. Вече бях горда личност. But I thought I was so smart to find these prophecies and study them. Но вече си мислих, че съм толкова умен, щом съм намерил тези пророчества и ги разбирам. Almost like I was chosen by God. Почти като че се едно съм избран от Бога. And I do believe now we're all chosen by God. И аз наистина вярвам, че ние всички сме избрани от Бога. But originally I believed it was because I was so special. Но първоначално аз си мислих, че това е защото аз съм толкова специален. I used to read lots of fantasy books like Harry Potter. So I thought like, oh, I'm Harry Potter, I'm the hero. Четях доста такива фантастични книги като Хари Потър и си казвах, о, аз съм като Хари Потър. I'm going to go back and save Thailand, save all my friends. И аз ще се върна в Тайланд и ще спася всичките си приятели там. Let me just pray. Yeah, I'll just pray to start. I'll just say a quick prayer. Той иска за кратко да се помоли. Father in heaven, Небесен татко, I want to share these things, and some are sensitive. Аз искам да споделя тези неща и за някой, който е чувствителен. Especially about the history of the Father-Son movement and the feast movement. Особено когато става въпрос за движението за Отец и Сина и движението за празниците. So I hope I can say these things clearly and help my brethren understand what's happened in the past. И искам да кажа тези неща по възможно най-ясен начин и да помогна на моите братя да разберат какво се е случило в миналото. The Bible is a history of things that have happened for us to learn from. Библията е история, от която можем да се учим. And I think the things that have happened in Adventism we also can learn from. И мисля, че нещата, които са се случили в адвентизма, и от тях можем да се учим. So, be with me as I speak. In Jesus' name I pray. И затова бъди с мен, когато говоря в името на Исус. Амин. So, after I finished my master's in 2012, и така, когато завърших магистърската си степен през 2012 година, I wanted to become an Adventist. Аз исках да стана адвентист. And I was traveling through Europe, seeing different Reformation sites. И аз пътувах из Европа и разглеждах различни обекти, свързани с реформацията. And I went to Rome. И отидох в Рим. And I remember I did a 4-hour audio tour of St. Peter's Cathedral. И си спомням как наблюдавах едно 4-часово аудиотурне в катедралата Свети Петър. Seeing all particularly I was interested in all the evil things the Catholic Church was doing. Виждайки всички тези неща, които зли неща, които католическата църква е вършила. And that was really my focus. И аз бях наистина фокусиран. And I remember I was staying in a hostel, in a dorm. Аз там в общежитието бях в един хостел. And the receptionist, I thought that she's an Adventist. I just guessed. Аз предположих, че жената на рецепцията е адвентистка. And I asked her, and she said, "Yes, I'm an Adventist." И аз се питах, и тя каза, да, адвентистка съм. I've been working here 6 years. No one has ever asked me that. И аз работя тук от 6 години и никой не ме питал това нещо. How did you know? Откъде разбра? I just guessed. I saw that you're Filipino, and I guessed. Аз така предположих, видях, че си филипинка и си казах, сигурно. And I said, I want to be an Adventist too. И аз казах, и аз искам да бъда адвентист. Because she had converted from Catholicism. Защото тя се е обърнала от католицизма. And she said, yeah, it's good. They teach from the Bible, but some things are difficult. И тя каза, да, те учат от Библията, но някои неща са трудни. I said, what's difficult? И аз казах, че какво е трудно? I want to be an Adventist. What's difficult? Who can stop me? Аз искам да бъда адвентист, кой може да ме спре? And I remember she was like, oh, okay. And then she said, the food, particularly for me, the food things were difficult. Food laws. Тя ме погледна и каза, ти явно си така надъхан.
Но за мен специално трудни бяха нещата свързани с диетата, с храната. And I said, what food laws? Какви са тези неща свързани с храната? She said, you want to be an Adventist? You don't know about Adventist food? Ти искаш да бъдеш адвентист, а пък не знаеш за храните на адвентистите? I said no. И аз казвам, не знам. She said, they don't eat pork and shrimp and... И тя каза, те не ядат свинско, не ядат миди и така нататък. And when I heard, particularly pork, I almost fainted. И аз когато чух, особено за свинското, щях да припадна. Because I was so, in Thailand, I was so proud of my pork eating. Защото в Тайланд аз бях особено горд от яденето на свинско. And I used to tease my Muslim friend and put pork in his food and make fun of him. Аз дразнех моите приятели мюсюлмани и слагах свинско в храната им. And I hated all of these rules. И мразех всички тези правила. So I just really thank God, because if the people who shared with me in the beginning told me about the food, I would not have come to church. И аз благодарях на Господ, защото ако хората, които първоначално споделяха с мен, първо ми бяха казали за храната, аз също нямаше да дойда до църква. The Adventist African and the Baptist lady did not eat pork. Even the Baptist, she did not eat pork. Африканските адвентисти, а също и дори баптистите не ядат свинско. The two people who shared about God with me. Това са двамата души, които споделяха с мен. And I would ask them, why you eat only fish? And they said, oh, because I don't like. They didn't say because of religion. И аз ги питах, вие що не ядете от тези другите неща там свинско? И те казаха, само риба. И те казаха, просто защото ние не ги харесваме. Те не казаха нещо друго. I just share this because it seems funny maybe to Adventists, but for Thailand, this food thing is the most serious thing for people. Аз казвам това, защото за вас това може да звучи смешно, обаче в Тайланд тези неща са много сериозни, свързани с храната. And even now, we have maybe one pastor who's vegetarian in the whole country. Дори сега ние имаме само един пастор в цялата страна, който е вегетарианец. And I remember I walked around Rome all day. Is pork bad? Could it be? Is pork bad? И си спомням как обикалям из Рим и си викам, наистина ли е лошо свинското? I took out my phone, I googled, is pork bad? Why is pork bad? И си спомням как извадих телефона и пиша в Google. Лошо ли е свинското? Защо свинското е лошо? Oh, it has parasites and porks are dirty and they eat. Те имат паразити и се хранят с лоши неща. But so I said, okay, I'll stop. Но си казах, добре, ще го спра. And I believe that when you want to walk this path, you have to kind of push yourself forward. И аз вярвам, че когато трябва да вървиш по този път, трябва да наистина да с упоритост да вървиш напред. And I said, oh, this is going to be harder to convince my friends of this when I go home. И си казах, на това нещо ще е трудно да убедя моите приятели у дома. This is a picture. This is Christians, and these are conspiracy theories, and this is the gospel. People who non-Christians. Ето това са християни, това са конспиративни теории, това са нехристияни. Non-Christians. Християни, будисти, които имат нужда да чуят Евангелието. So when I was first coming back to Thailand, this is what I was doing. Така че аз когато се върнах в Тайланд за първи път, аз правих това нещо. I said, I got to tell you, this serious stuff. I have to tell you. The Pope runs the world. Evolution is a lie, and we got to keep Sabbath. И аз им казвах, събирам ги и им казвам, вижте, трябва да ви кажа най-важните работи. Папата е лош човек, еволюцията е лошо нещо, не е вярно, и what was the last thing? И съботата трябва да се пази. And we gotta stop eating pork. И трябва да спрете да ядете свинско. And my friends were like, what? It's crazy. И моите приятели казваха, какво? Това е лудост. And they said that because I was not a Christian before. И понеже аз не бях християнин преди това, те казаха. And I would interpret verses to confirm what I believed.
Аз тълкувах стиховете така, че да паснат на това, което аз вярвам. So I said, okay, this is Jesus says, I come with a sword, not to bring peace. Вижте какво казва Исус. Исус казва, аз дойдох с меч, а не да имам мир. So I said, I will come and destroy all these evil things. Така че аз идвам да унищожа всички тези лоши работи. I remember my friends would only listen to me if they were drunk. Аз се спомням, че моите приятели ме слушаха само ако са пияни. They said that, Danny, what you're saying is too serious. We have to drink first. Те казаха, Дани, тези неща са много сериозни, които ги говориш, ние не можем да ги слушаме в трезво състояние, трябва да сме пияни. So I use this verse, when in Rome, do like the Romans, and I drink with them and try to share. You know this verse? И аз тогава си спомнях онзи стих, който казва, на римляните ставам римлянин, и затова аз като им говорих, аз също пиех. But then when I drink, I cannot explain. I forget and it's not clear in my mind. Но аз пък като пия, то вече не е ясно в ума ми и не мога да им го обясня както трябва. And I try to share what I learned from Daniel Revelation. И се опитах да им обясня какво съм научил от Данаил и Откровение. But then when I try to open it, I'm confused. What happened? Да, но когато отварям да им прочета, се обърквам и си казвам, ма какво беше, как се случваше? And my friends were laughing. И приятелите ми се смееха. So, yeah. And I feel embarrassed now because I missed my chance. Сега се чувствам зле, защото аз съм пропуснал шансовете си тогава. I wish I had been more patient. Искаше ми се да съм бил по-търпелив. These are some of my friends. Това са някои от моите приятели. Yeah. All of them listen to me. None of them believe. Всички те ме слушаха и никой от тях не повярва. And then particularly my dad was not happy with me. Особено баща ми изобщо не беше доволен от мен. I said, Dad, you know, we were taught lies about hell, and I tried to show him in the Bible that hell is not what we think. Казах, татко, ти знаеш, че са ни казали лъжи за ада, за пъкъла, и аз се опитах да му покажа от Библията, че пъкъла не е това, което сме си мислили. Камъкът какво изобрече? The stone, what does it show? I forgot. Забравя. I think that I'm trying to say that my Christian faith is not stable. Опитвал се да кажа, че неговата християнска вяра не е стабилна. And my dad and my friends, they can see it. И баща ми и майка ми са можели да видят това. And they just said, if we just push you a little bit, you will. И те просто казват, ако те докоснем малко и си готов да паднеш. And it's true, when my dad or my friends would ask me a question and I couldn't answer, I would get angry. И наистина беше вярно, защото когато баща ми или майка ми или приятелите ми зададат въпрос, и аз не мога да отговоря, аз се разгневявах. And they would say like, oh, I thought you were supposed to have peace with your new religion, but you're getting angry. И те казваха, аз предполагах, че ти ще имаш мир с твоята религия, а ти всъщност се разгневяваш. And my dad particularly, he's like, I'm not interested in learning about hell from the Bible. I'm not and he said he especially didn't like when I said evolution is a lie. И баща ми каза, аз не искам да слушам за нещата от Библията и за пъкъла и тези работи. Особено не искам да слушам, че еволюцията била лъжа. My dad is a medical doctor. Баща ми е лекар. And he felt like I was attacking his career. И той се чувстваше така, все едно аз атакувам неговата кариера. I know now that it's not really the son's place to go and tell the dad that what he believes is lies. Сега усещам, че не е правилно сина да отиде и да казва на бащата, че това, което той вярва, е лъжи. But at the time, I thought that that's what God wanted me to do. Но по това време си мислих, че Бог иска от мен да правя това. We call this the old covenant experience. I'm sure Dean's taught you. Ние наричаме това старозаветно преживяване. Сигурен съм, че Диан ви е учил на това. In Exodus 19:8 it says the Israelites at Sinai said, all the Lord has spoken, we will do. И затова в Изход 19 глава 8 стих израелтяните казват,
Всички хора отговориха заедно и казаха, всичко, което Господ е говорил, ние ще го направим. They assumed that they understood what God wanted them to do. Те си мислят, че са разбрали какво иска Господ да правят. And they said, okay, we'll do it. И казват, добре, ще го направим. And that's what I did. И това направих и аз. Okay, God wants me to go and tell my friends this stuff. Да, ето, Господ иска да отида и да каже на приятелите си тия неща. But I never prayed about it. Но аз никога не съм молил. I never asked God, is this what you want me to do? Никога не го попитах, това ли искаш да направя? I just went and did it myself. Аз просто отидах и го направих по своя си начин. And had lots of problems. И имах много проблеми. And once again, I feel like so bad. И отново се чувствах доста зле. And I felt like the Israelites, they said, God, did you take us out in the wilderness to kill us? Израелтяните казали, ти затова ли ни доведе в пустинята да умрем тук, да ни убиеш? That's kind of how I felt. I'm alone. No one believes me. И аз така се чувствах. Аз съм сам, никой не ми вярва. And there's this verse here. This is Please give space so that it could be seen. Yeah, thank you. Този стих е от we know that God promised Abraham a son. Ние знаем, че Бог обещал на Авраам син. But it did not happen right away. Но това не се случило веднага. And so I believe that God promised me that I could help my family. Аз вярвам, че Бог ми обеща, че мога да помогна на своето семейство. And that my friends would believe. И че моите приятели биха повярвали. But I understood it to mean right now. Но аз го разбирах това, че ще стане веднага. And later I was comforted that God told me that I have to walk first. I have to walk as a Christian first. Но по-късно се утеших с мисълта, че всъщност Бог ме уверява в това, че той трябва първо да върви пред мен. And my friends and family will watch and they will see. И че аз трябва да ходя с него и че моите приятели ще наблюдават и ще видят. And then they will believe it's possible. И тогава те ще повярват, че е възможно. For a non-Christian, it's what God expects of us. It seems very, very difficult. За един нехристиянин, това, което Бог очаква от нас, изглежда доста трудно. Especially when you see it as just a bunch of rules. Особено ако гледате на това като на един набор от правила. No partying, no sex, no pornography. Няма купони, няма секс, няма порнография. Even Sabbath, I'll lose my job. Дори съботата загубвам работата си. It sounds like if you follow this religion, your life will be destroyed. Звучи така, все едно, ако следваш тая религия, ще бъдеш унищожен. So I believe that it's important that we live the life and show that it's blessing, not a curse. И аз вярвам, че ние така трябва да живеем живота си, че хората да могат да видят, че това е благословение, а не проклятие. I told this story already. Аз вече разказах тази история. I was baptized in the church. Бях кръстен в църквата. And I didn't even know that Adventists didn't smoke and drink. И даже не знаех, че адвентистите не пият и не пушат. I only found out after my baptism. Открих го едва след кръщението си. So I was still smoking and drinking. Така че аз все още пуших и пиех. And I wanted very much to give my testimony. И аз исках да си представя свидетелството. But when you're still drinking and you feel bad to give your testimony. Но когато все още пиеш, се чувстваш зле да представяш своето свидетелство. And for me this was hard. И за мен това беше трудно. And I'm very thankful for friends that helped me to. They didn't condemn me. They were nice to me about it. И аз съм благодарен за това, че приятелите ми не ме осъдиха за това, а бяха с добро отношение към мен. През първата година ли си кръстен?
How long? Каква първа година? Се е кръстил. Were you baptized during your first year when you believed? Yeah, maybe. Да, може би да. That's why you didn't know about it. Yeah. Because I was talking a lot about Daniel and Revelation, I was so excited. The pastor thought, oh, I don't have to teach anything, just baptize. Да. Понеже аз говорих толкова много за Даниил и Откровение, пастор е решил, че той знае всичко и казва, трябва да се кръстиш. But I only knew history and those things. I didn't know other things. Но аз знаех само за историята, а не знаех за останалите неща. And for me, I had difficulty fitting in with Adventists. Like making new friends. За мен беше трудно да навлизам в адвентизма и да се сприятелявам. And I would miss my old friends, and if I saw my old friends, I would drink with them. И мен ми липсваха старите приятели и ако ги видях, почвах да пия с тях. And yeah, it was only when I became vegetarian. Едва когато станах вегетарианец. A few years later, that I felt like my self-control was stronger. Това е няколко години по-късно. Аз усетих тогава, че организмът ми е по-силен. I could meet my friends and not feel like I wanted to drink or smoke. Аз вече можех да се срещна с приятелите си и да нямам усещането, че непременно трябва да пуша или да пия с тях. Искаш да кажеш нещо? I also had a really good friend that he was a drug dealer, and then he became an Adventist and a missionary in Thailand, and he helped me a lot. Също имах един приятел, който беше наркодилър. Той стана адвентист и ми помогна доста. So, I'll skip this. Ще пропусна тези неща. Oh, and the other terrible thing I did. Едно друго ужасно нещо, което направих. Was I tried to. My sister, who's younger than me. Сестра ми, която е по-малка от мен. She listens to me about everything. Тя ме слушаше за всичко. So I thought, at least my sister will believe me. Така че си казах, поне сестра ми ще повярва. So I pressed her hard. Така че аз доста притисках нещата при нея. I remember we were outside in the US and she started to cry and cry. Спомням си, бяхме в Щатите навънка и тя почна да плаче и плаче. Because she said, oh, it's your thing, it's not my thing. И тя казваше, ама това е твоето преживяване, това е твоето нещо, не е моето нещо. I said, do you think I'm stupid? Do you think I'm wrong? И аз си казах, какво мислиш, че аз съм глупав ли? Мислиш, че съм в грешка ли? She said, no, but I can't do it. I can't follow. I was so sad. And I pushed her too hard. Но тя казваше, не, просто не мога и беше толкова тъжно преживяване. And I also was quite mean to the people who were born Adventists. Аз също бях доста зле се отнасях към хората, които са родени като адвентисти. Because I felt like you guys don't know anything, the young people. Защото аз им казах, вие нищо не знаете за младите хора. You're Adventists, you should know this. Вие адвентистите трябва да знаете това. And so they were like, oh, this new guy get him away from us. Да, и реакцията им беше, той е новия, да се маха от нас. Especially the Thais, because in the Thai language we don't have information. Особено в Тайланд, защото на тайландски ние нямаме много информация. When I first became a Christian, I could listen to any sermon and I was like, wow, it's amazing. Когато за първи път станах християнин, можех да слушам всяка проповед и си казах, леле, това е удивително. Everything is new and everything is good. Всичко е ново, всичко е хубаво. But after a few years, I start to feel like these sermons are getting old and boring. Но след няколко години започнах си казвам, тези проповеди започват да стават стари и скучни. And I would listen to this sermons on Audioverse.
И аз слушах тези проповеди в аудиовърс. And I felt like it's okay. I was not feeling satisfied. И си казах, става, ама не се чувствах задоволен. And I also started to wonder how come we were not having success sharing with the Thai Buddhists. И започвах да се чудя защо ние, адвентистите, всъщност нямаме успех при споделянето с тайландските будисти. And I remember I would go out with my friend who is a literature evangelist. И си спомням как с моя приятел, който беше литературен евангелист, and we would share about God. И ние споделяхме за Бога. And sometimes, because in Thailand many people go to Catholic schools. И понякога, понеже в Тайланд много хора ходят в католически училища. So some people would ask, is Jesus God? И някои хора питаха, Исус Бог ли е? I think I got this question like 3 times. Мисля, че този въпрос ми го задаваха 3 пъти. And my friend would say, yes, Jesus is God. И моят приятел казваше, да, Исус е Бог. But then they would say, but I thought that Jesus is the Son of God. Но тогава аз пък си казвах, аз си мислех, че Исус е сина на Бога. Is he the son of himself? Дали той е син на себе си? And my friend said, oh, you're getting confused. God is 3 parts. И моят приятел каза, ти се объркваш. Бог е от 3 части. And Jesus is 1 part of the 3. И Исус е едната част от 3. And the person they would have interest and then they would lose interest and walk away. И човека, който преди това е имал интерес, загубваше интереса и си тръгваше. And this happened more than once. И това понеже се случваше повече от веднъж. And I told my friend, I said that this shouldn't be happening. И аз казах на моят приятел, това не трябва да се случва. That person was interested in Jesus. Този човек беше заинтересован от Исус. We talk about the 3 parts. Обаче ние заговорихме за 3 части. And they lose interest. И той загуби интерес. I think our answer is not clear. Аз мисля, че нашия отговор не е ясен. It doesn't make sense, sort of. Някак си не е много логично. So this was like my start of. I did not question the Trinity yet, but I was starting to think that I was not happy with this explanation. Така за първи път аз всъщност започнах да поставям под въпрос това обяснение. And I remember there was a German man that he worked for. I later learned that he worked for Restitution Ministries. И си спомням как имаше един немец, който по-късно разбрах, че е работил за служението реституция. And he would translate for them into German. И той превеждаше за тях на немски. And we were at a friend's house and he wanted us to watch another video. И той не покани в тях и да гледаме едно видео на Надер Мансур. And I remember he was nice. He was a very nice man, but I remember myself getting very angry at him. He was nice, but I was still getting very angry at this German man. И аз си спомням как всъщност, макар че той беше учтив, как започнах да се ядосвам на този човек. I felt like you're pressuring us and you're attacking the church. Ти ни притискаш, ти атакуваш църквата. And I remember later he said, Danny, just read a little booklet. Спомням си по-късно той ми каза, Дани, я прочети тая малка книжка. I remember later thinking, why am I getting so angry? Почнах да се питам по-късно, аз защо толкова се разгневявам всъщност? I've been angry like this before. Аз съм бил гневлив и преди. And that's when people would talk to me about creation. И тогава хората започнаха да ми говорят за творението. And I was a strong evolutionist. И аз бях силен еволюционист. And I get angry without reason. И аз се разгневявах без причина. And when I recognized that, I became like, wow, how can I have the same feeling with the Trinity? И когато осъзнах това нещо, си казах, мале, как мога да имам същото чувство по отношение на триединството?
Because I realized that later that I believed in evolution without later that I believed in evolution without actually studying it. Понеже после бях осъзнал, че всъщност съм вярвал в еволюцията без всъщност да я изучавам. And now I was doing the same thing with the Trinity. А сега правих същото нещо с триединството. So I read this book, and for me the big thing is just like John 3:16. За мен, и така аз прочетох тази книжка, и за мен голямото нещо в тази книжка беше Йоан 3:16. God so loved the world that he gave his son. Бог толкова възлюби света, че даде своя син. That it's much more clear that God is the Father. И че е много по-ясно, If you say че Бог е бащата. If you say the Trinity so loved the world that the Trinity gave its son, ако кажем, че триединството толкова възлюбило света, че триединството дало сина си, it doesn't make sense. Не е логично. So in my head, this was the big thing for me. One of the big things was God equals Trinity. Така че в главата ми това беше голямото нещо за мен. Бог да е равен на триединство. So if I replace the word God with Trinity, it should make sense. Така че ако аз заменях думата Бог с триединство, тогава ще да има смисъл. But it doesn't make sense when you do that. When you put Trinity in the place of the word God. Но когато всъщност сложиш думата триединство там, всъщност не се получава смисъл. So for example, 1 Corinthians 1:3 it says, например, 1 Коринтияни 1:3 казва: Grace to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Благодат и мир от Бог нашия Отец и от Исус Христос. So it doesn't make sense to say the Trinity our Father. Няма смисъл ако се каже триединството и нашия баща. And I felt like this, as I studied this, I started to feel like this is a big reason why we cannot share with Buddhists. One big reason. И когато почнах да мисля по този въпрос, си казах, това е една от големите причини, поради които ние не можем да споделяме с тайландците. Because it's not clear who is Jesus praying to. Защото не е ясно на кого се моли Исус. Why does he need to pray? Защо има нужда да се моли? He's God, he doesn't need to pray. Той е Бог, няма нужда да се моли. All these things are not clear. Всички тези неща стават неясни. So, and when I learned that the pioneers were not Trinitarians, I was upset. И когато научих, че пионерите не са били тринитаристи, аз се разстроих. Because I was an Adventist because of Uriah Smith's book. Понеже аз станах адвентист заради книгата на Урия Смит. I love Uriah Smith. Аз обичах Урия Смит. And I felt like he was being disrespected. И чувствах се така, все едно той е бил, че е бил омаловажен. And I started to read the older books again, which I had not been reading. И започнах да чета отново старите книги, които не бях чел. And I liked the older books. I felt like they were more clear. И аз харесвах старите книги. Виждах, че те са по-ясни. And as I studied this, I was blessed by the study of the Father, Son. И когато изучавах това, аз бях благословен от истината за Отец и Сина. Yes, it made me somewhat angry. Да, това до някъде ме разгневи. At the change in the church. За промяната в църквата. But I also was touched by, I would look about Jesus as a son and how he talks to his father. Но в същото време бях трогнат, когато виждах Исус като син, който и как той говори със своя баща. And I would focus on that part of the Gospels. И аз се фокусирах върху тази част от Евангелието. And I felt like, wow, Jesus is such a good son. И си казах, леле, Исус е толкова добър син. He only does what his father wants him to. Той прави само каквото неговия баща желае. He says his father's words. Той казва думите на баща си. He wants to honor his father. Той иска да почете своя баща. He doesn't claim the glory for himself. Той не изисква слава за себе си. And the more I studied this, the more convicted that I was bad to my father, my human father. И колкото повече изучавах това, толкова повече разбирах, че съм бил
че съм се отнасял зле към моя баща, And моя земен баща. And it helped me to understand him and to kind of submit to him. И това ми помогна да го разбера по-добре и да му се покорявам. And these sort of patterns of, as Dan was talking about, of hierarchy and order. И това са модели на иерархия и ред, за което говореше и Диан. They're much more clear in the father-son system. Те са много по-ясни в системата на отец и сина. Like the teacher-student, Като учител и ученик, husband-wife, съпруг и съпруга, preacher and listener, проповедник и слушател, police and citizen. полиция и гражданин. Because I always had this disrespect for my teachers and a disrespect for police. Аз винаги имах това неуважение към полицията And because of my disrespect, и към учителите. it would come back on me as a curse. И заради това неуважение, това ми се връщаше като някакво проклятие. So I would have problems with the police. Така че аз имах проблеми с полицията. I would have problems with my teachers. Имах проблеми с учителите си. Problems with my parents. Имах проблеми с родителите си. And I also like the other side, which is that God wants to bless his son and Jesus wants to bless us. Аз също харесах и другата страна, че Бог иска да благослови своя син, а пък Исус иска да благослови нас. When you understand this, it's much easier to know what is required of me with my girlfriend, for example. Когато разберете това, тогава става много по-лесно да разберем, например, какво се изисква от мен в отношенията ми с моята приятелка, например. So I liked the father-son system. Така че аз харесах много системата на отец и сина. But still, I sent this angry email about the Trinity. Но аз все още изпращах тези гневни електронни писма за триединството. To all the missionaries, I didn't send it to the Thais. I sent it to all the English-speaking missionaries in Thailand. That about the Trinity, how could this happen? Не ги изпращах на тайландци, но ги изпращах на англичани, мисионери и се им говорих: това е проблем с триединството, как е станало това нещо. And most people ignored it. И повечето хора пренебрегваха това. A few sent me the Ellen White quotes. Няколко малцина ми изпратиха цитати от Елън Уайт. One person really argued with me. Един човек наистина спореше здраво с мен. But one man said, I agree. Но един човек каза: съгласен съм. And that was Daniel Bernhardt. И това беше Даниел Бърнхарт, who now he works with us. който сега работи с нас. And Daniel Bernhardt at that time, he's from Argentina. И Даниел Бърнхарт по това време, той е от Аржентина. And Daniel wrote the first father-son book in the Spanish language in 2004. Даниел е човека, който пише първата книга по темата Отец и сина през 2004 година. На испански. His dad is a pastor. Баща му е пастор. His uncle is a famous theologian. Чичо му е известен теолог. And because of that book, he was not allowed to teach. Поради тази книга на него не му е разрешено да преподава. But he got a job. He was a businessman. He got a job as the manager of the Adventist health food factory in Thailand. Но той получава работа като менеджер в завода за здравословни храни в Тайланд. And he was an elder in a church. И той е старейшина в църква. And he was a very quiet man. И беше много тих човек. Very gentle. Много нежен. And I never expected that he would be a non-Trinitarian. И никога не си представях, че той ще бъде нетринитарист. So I went to meet him and talk to him. Аз отидох да се срещна с него, да разговаряме. And by this point I had watched many Nader videos, Nader Mansour videos. По това време бях гледал вече много от видеята на Надер Мансур. And I was kind of bored with father-son. И вече бях отекчен от това учение. I wanted to study something else. Исках да изучавам нещо друго. And I met Daniel and he said I should watch Adrian Evans. И срещнах Даниел и той ми каза, че трябва да гледам Адриан Иванс. Which is funny because Daniel himself was not watching Adrian. Което е смешно, защото всъщност самия Даниел не беше гледал Адриан. He was so busy with work. Той беше толкова заед да работи. And he
was kind of worried about Adrian keeping the feast. И той малко се притесняваше от това, че Ейдриан пази празници. But he said, you want something different, you should try watching Adrian. Но той каза, щом искаш нещо различно, иди да гледаш Ейдриан. So I remember the first sermon I watched by Adrian was this one, God's Strange Act. Помням си първата проповед, която гледах от Ейдриан, Божият странен акт. So it was a character of God sermon. Беше проповед за характера на Бога. And for me, this is what I felt like I was always looking for. За мен лично това беше като нещо, което винаги съм го търсил. I liked character of God right away. Аз веднага харесах характера на Бога. And I read I like to read more than watch. So I read all these booklets. Понеже повече обичам да чета, отколкото да гледам, прочетах всички тези книги. And I said, this is it. Because the Buddhists, they say that God is violent and that he demands worship or he's going to burn you. И си казах, ето това е. Понеже будистите казват, Бог иска да му се покланяте, защото иначе ще ви гори. And we have no good way to answer them. И ние нямаме добър отговор за тях. Usually our answer is, God is God, he can do whatever he wants. Обикновено нашия отговор е, Бог е Бог, той може да прави каквото си иска. And the Buddhists will say, fine, I also can do whatever I want, I'd rather die. I'd rather go to hell. И будистите казват, много добре, и аз мога да правя каквото искам и затова по-добре да умра или да отида в пъкъл. And I just felt like there was like a block we cannot really share with them. И аз усещах, че има някакъв блокаж, ние просто не можем да споделяме с тях. And many Christian missionaries, we have a lot of missionaries, Sunday church missionaries, they come to Thailand and they have no success. И много мисионери от неделните църкви идваха в Тайланд и споделяха, но нямаха успех. And they usually blame the Thais for being too stupid. И те обикновено обвиняваха тайландците, че са прекалено глупави. Or too stubborn. Или че пък са много инати. But I always felt like maybe what we're sharing is not clear. Но аз винаги усещах, че може би това, което споделяхме, не е много ясно. And so I thought that this is what I want to preach. И така аз си казах, ето това искам да проповядвам. Because I had been preaching very negative theology, attacking the Pope and attacking Sunday, and it was not effective. Понеже аз проповядвах една много негативна, отрицателна теология. Аз атакувах папата, атакувах неделята и не беше ефективно. So I thought that this is good, explaining what is God's wrath and how God judges us, and these things are interesting. И си казах, това е добро. То обяснява какво е Божия гняв, как Бог съди. Това е наистина интересно. So this was in 2016. Това е през 2016 година. I contacted Adrian. Аз се свързах с Ейдриан. I asked him some questions about E.J. Wagner. Аз му зададох някои въпроси, свързани с Елиот Лагунър. And he answered them very quickly, and I thought it was a good answer. И той им отговори много бързо и аз си казах, че и аз видях, че отговорът е добър. And so I saw on the website that they said they were going to keep a feast, and if you wanted to come, to contact them and you could come. И аз видях в уебсайта им, че те ще пазят някакъв празник и че ако искам да отида, трябва да се свържа с тях. I had never studied about feasts. Аз никога не бях изучавал за празниците. But I thought, okay, why not? Но си казах, добре, що не? I'll just go and see. Просто ще отида и ще видя. And there was something that a Thai person said to me once that I remembered. И имаше едно нещо, което веднъж един тайландец ми каза. Because the Thai people will say, oh, well, you're a Christian, we love Christmas. Той ми каза, вие сте християни, ние обичаме Коледа. And then as an Adventist, a traditional Adventist, we say, there's no Christmas. Обаче ние като традиционни адвентисти казахме, не, няма такова нещо като Коледа. No Easter. Няма Великден. And so then the Thai person asked me, so what is your holiday if there's no Christmas? И тогава този тайландец ме пита, добре, тогава какъв е вашия празник? We said, oh, Sabbath. И ние казахме ми събота. But they said, no, you must have a yearly holiday. Но той каза, не, вие трябва да имате някакъв годишен празник.
I said, oh, we don't have a yearly holiday. И аз казах, ама ние нямаме годишен празник. And they said, this Thai person said, every religion has yearly holiday. И той каза, всяка религия си има годишен празник. How can you just delete Christmas and then not have a yearly holiday? Как така може просто да залечите Коледа и да нямате годишен празник? And I remember thinking, is it true that religion should have a yearly holiday? И аз си спомням как тогава си мислех, наистина ли е вярно, че религията трябва да има годишен празник? Maybe it is true because humans are not religious by nature, so they like to have one time of year to be religious. Може би това е вярно, си казах, защото хората не сме религиозни по природа и сигурно е добре да имаме през годината време, когато да бъдем религиозни. So I thought, I started maybe thinking that feast, I don't know, I wasn't sure. И тогава почнах да си мисля, празници, не съм сигурен. And the German man who shared with me about the Trinity, he said feast, oh no. И тогава немеца, който сподели с мен за триединството, каза, празниците, о, не. And that was my first taste of, there's some fight about this subject. Тогава за първи път усетих, че има борба по този въпрос. And I remember he said, I don't agree with, he said, Danny, I've been studying some more. I no longer agree with some of Wagner's ideas on the covenants. И си спомням как той тогава каза, Дани, аз изучавах повече по този въпрос и не съм съгласен с някои от изказванията на Вагнер по въпроса за заветите. I thought that was very strange. Тогава аз си помислих, че това е доста странно. I went to the camp in Australia. Това е в Австралия, отидох в този лагер. That year was a big year. I think that there was like 100 people. Това беше голяма година. Мисля, че имаше около 100 души. And I liked it very much. И много ми хареса. I thought it was good. Мислих, че е наистина добро. I felt like in 7 days you could learn a lot. Видях, че за 7 дни всъщност можеш да научиш много неща. When you're separated from the world for just one day, you cannot really learn that much on just one Sabbath. Когато си отделен от света само за един ден, не можеш да научиш толкова много само за една събота. But when you're separated and just with like-minded people for 7 days, you can learn a lot. Но когато си отделен с хора, които мислят по подобен начин, в продължение на 7 дни, ти можеш да научиш много. Some more photos. Има още снимки. This is Gavin. Това е Гевин. And his Serbian wife. И жената му, която е от Сърбия. And I think one of Adrian's big strengths is he has these elders that support him. И аз мисля, че една от големите сили на Ейдриан е, че той има тези старейшини, които го подкрепят. Because he used to be a pastor, he still thinks like the pastor with elders. Понеже той е бил пастор, той продължава да разсъждава като пастор и затова има около себе си тези старейшини. And a lot of these elders still go to church and still help their local churches. Много от тези старейшини все още ходят в църквата и помагат на църквите там. And Gavin, he said that he talked to me and he thought, Danny, you should travel with Adrian. И Гевин ми каза веднъж, Дани, ти трябва да пътуваш с Ейдриан. And so this was Passover 2017. И това беше по време на Пасхата 2017 година. And so Adrian invited me. И така Ейдриан ме покани. And that's later that year I came to Bulgaria. И малко по-късно тая година аз дойдох в България. I just want to give some background about the history of this big fight in the father-son movement and feast keeping. Аз искам малко предистория да дам във връзка с тая борба за празниците, дали трябва да се пазят, дали не трябва да се пазят в движението от ССН. Feast keeping is very big in America. Пазането на празниците е едно голямо движение в Америка. There's many messianic Jews. Там има много месиански юдеи, т.е. християни юдеи. And often they will come in Adventist churches and say, "Wow, Sabbath church." И често те идват в адвентните църкви и казват, това е съботна църква.
when are we gonna celebrate Passover? Кога ще празнуваме Пасхата? And Adventists will, И адвентистите така, but this is very common, pretty common in America. Това доста често се случва в Америка. Even Sunday churches will have a Pentecost celebration or Passover celebration. Дори понякога и неделните църкви имат пасхални такива богослужения. This is John Vandenberg. Това е Джон Вандербург. He was an Adventist pastor. Той беше адвентен пастор. And he accepted the feast and was disfellowshipped. Той прие празниците и беше изключен. And he started preaching the feast to Adventists in the 80s and 90s. И той започна да проповядва за празниците през 80-те и 90-те години на миналия век. And many people accepted. И много хора ги приеха. And they started a TV channel called BETV. И те стартираха един телевизионен канал на име BETV. Bible Explorations. Библейски изследвания. And so they would broadcast and many people learned about the feasts because of this TV channel. И заради този телевизионен канал, по който те излъчваха, много хора научиха за тези неща. And then later, the father-son movement, which I think really started from Australia. И по-късно, движението за отец и сина, което всъщност смятам, че е започнало от Австралия. There's many father-son in Australia. Имаше много вярващи в отец и сина в Австралия. These feast keepers, they heard about the controversy of Trinity and about the Trinity. И тези пазители на празниците чуха за противоречието, свързано с триединството и отец и сина. And they invited Nader, and I'm sure maybe you've seen this video on YouTube, but they invited Nader and Gary to come to their ministry in California and debate about the Trinity. И те поканиха Надер и Гари в Америка, за да дебатират по въпроса за триединството. I think this was in 2014 or 15. Мисля, че това беше през 2014 и 15. Remember, the whole father-son movement is anti-feast. Цялото движение, помнете, че цялото движение отец и син са против празниците. Including Adrian. Включително и Адриан. Adrian's also strongly against the feast originally. Първоначално и Адриан беше много против празниците. Gary is kind of, we don't know, he likes the feast from a long time ago. Гари обаче беше така добре настроен. But he's kind of a neutral guy. Но той е такъв неутрален човек. So Nader goes and he crushes the Trinity. И Надер отива и смазва триединството. And all these feast keepers become father-son. И всички тези пазители на празниците стават пазители, започват да вярват в отец и сина. Thousands. Хиляди. And so Nader, he created a problem for himself. И така Надер си създаде проблем за себе си. Because he doesn't like feast keeping. Защото той не обича пазене на празниците. But now all these feast keepers are becoming father-son. Но сега всички тези пазители на празниците стават вярващи в отец и сина. So what to do with these guys? И какво да прави с тия хора? Because they're, and so Nader thinks I have to teach them to stop keeping the feast. И Надер решава, че трябва да ги учи да спрат да пазят празниците. But these are serious feast keepers. Но това са сериозни пазители на празниците. They like that subject more than father-son. Те даже обичат този предмет повече, отколкото темата за отец и сина. You can't easily stop them from keeping the feast. Не може така лесно да ги спреш да пазят празниците. So the father-son movement, they gathered all the ministries together to discuss what should we do with all these feast keepers. И цялото движение на отец и сина се събира, за да обсъждат какво ще правим с тези пазители на празниците. And Adrian was there also. И Адриан беше там. And they were so angry against the feast. И те бяха толкова гневни срещу празниците. That it made some of us wonder, I was not there, but Adrian wondering, why are we so angry about this? Това накара някои да се чудят. Адриан си е помислил, ние защо сме толкова разгневени срещу тях? And Adrian thought that we should just teach them father-son and make them more strong in father-son first. We shouldn't try to stop them from keeping the feast. И Адриан си е помислил, ние просто трябва да ги учим да вярват правилно в отец и сина,
а не да се опитваме да ги спираме да пазят празниците сега. They have freedom if they want, right? Religious freedom. Те имат религиозна свобода, могат да правят каквото желаят. And the other ministries said, "Are you also becoming a feast keeper?" А другите му казват, а ти също ли ставаш пазител на празниците? And so there was a kind of the father-son movement was not clear about what to do with this. Така че движението отец и сина не могат да се изяснят и да бъдат единодушни по този въпрос. And then because of all of this big question, Adrian started to study about the feasts. И поради целият този голям въпрос, Адриан започна да изучава за празниците. And so now a lot of father-son people became feasts, and we know the reasons, but Adrian also became a feast keeper. И сега много вярващи в отец и сина стават пазители на празниците. Адриан самият също. И ние знаем за това. And that kind of separated Adrian from the other father-son ministries. И това по някакъв начин отдели Адриан от останалите вярващи в отец и сина. Another big problem that happened with another division among the feast keepers is that BETV taught everyone to keep a equinox calendar. Друго едно разделение, което се случи в движението на пазещите празниците, е, че BETV, телевизията за библейски изследвания, учеше другите да пазят празниците според пролетното равноденствие. So the question is, when do we have the feast? Така че въпросът беше, кога имаме празник? There's many different calendars to use. Имаше много различни календари, които да се използват. And most people kept this calendar where the year starts the first new moon after vernal equinox. И много от хората използваха този календар, при който годината започва с първата луна след пролетното равноденствие. But that's not what the pioneers used to find October 22nd, 1844. Но това не е методът, който пионерите са използвали, когато са стигнали до датата 22 октомври 1844 година. So when Adrian said, I want to follow the pioneer calendar, which is the Caryi calendar, и така че когато Адриан каза, аз искам да следвам календара на пионерите, който е караитския календар, that also causing kind of split. Това също причини някакво разделение. The other big thing was that so when they invited Adrian to preach at this ministry, другото голямо нещо беше, че когато те поканиха Адриан да проповядва в това служение, and he preached identity wars, и той проповядваше за идентичностни войни, people liked it. И хората харесаха това. So many feast keepers heard of Adrian. И много пазители на празниците чуха за Адриан. So I remember that year when I was traveling with Adrian in 2017. И аз се спомням тази година, когато пътувах с Адриан 2017. We had a meeting. This is at Talking Rock. Ние имахме среща в Talking Rock for Pentecost. За Петдесятница. It was not this meeting. This is just a picture of the place. Това не е тази среща, но това е снимка на мястото. But the place was packed. It was like 200 people there. Но мястото беше претъпкано. Имаше около 200 души там. And Adrian had a new subject, which was the character of God. И Адриан имаше вече нова тема. И това беше характера на Бога. And so the place almost like rioted. It was like almost like going to explode. И мястото просто все едно избухна. Просто като бунт някакъв се. Most of the people did not like this new subject. Повечето от хората не харесаха тази нова тема. I remember they were all raising their hand, asking questions. Спомням си как постоянно дигаха ръце, задават въпрос. And for me it was a big shock. За мен това беше огромен шок. Because I love this subject. Защото аз обичах този предмет. But everyone here is rejecting it. Но всеки там го отхвърляше. It was so sad. Беше толкова тъжно. And it made me learn that wow, like as humans we're so hard on each other. И тогава си казах, ние като хора сме доста сурови едни към други.
we don't really allow each other religious freedom by nature. По природа ние не си позволяваме едни на други религиозна свобода. Almost everybody at that meeting had been kicked out of their church. Почти всички от тази църква бяха изгонени. Бяха изгонени от собственици църкви. But they were all willing to kick the next person out of their own new church. Но всеки един от тях сега пък на свой ред беше готов да изгони друг от църквата си, от новата им църква. And and so a lot of those people that day, I don't know where they went. И много от тези хора, аз в този ден не знам въобще къде отидоха. On my trip with Adrian, I saw so many strange things. В пътуванията ми с Адриан видях толкова странни неща. At the meeting there was lunar Sabbath. На срещите имаше пазители на лунарната събота. I went to South Africa, I saw dawn Sabbath. В Южна Африка, като ходихме, имаше по такива, които пазеха съботата, определена от изгрева. A famous pastor who became father son in South Africa accepted the dawn Sabbath. That Sabbath starts at sunrise. Един известен пастор, който прие отец и сина, учението за отец и сина, също възприе идеята за началото на съботата при изгрев слънце. Was teaching everybody this idea. И на всички проповядваше тази идея. I said, Pastor, it doesn't make sense. И аз казах, пасторе, няма смисъл това. How can it be? Как? Не виждаш ли, че не става, не може, не работи? Jesus and the disciples kept sunset. Исус и учениците пазеха по време на залеза. There's no evidence that Jesus changed it to sunrise. Няма доказателство, че Исус го е променил това, че е променил да бъде от изгрева. But it was like he was locked in. And I felt like he was so angry at the Adventist church for kicking him out that he wanted to use this doctrine to attack the church. Но той беше като капсулован. И аз мисля, че до някъде това се дължи на факта, че той беше толкова разгневен на църквата за това, че е бил лъган, че искаше сега да ги атакува с това учение. I saw people that they didn't want to use English words anymore because they said English is pagan. Видях хора, които казваха, не искаме да използваме повече английски език, защото английски език е езически. So Holy Spirit, God, these words are pagan words. Така че Святия Дух на английски, Бог, това са езически думи. So when they preach, they would say like, the ruach of God is upon me. Така че като проповядват, казваха, Роах на Бога е върху мене. Тоест използват еврейската дума. And they would use lots of Hebrew and mix it with English. И използваха много еврейски думи и ги смесваха с английски. And you couldn't understand what they were talking about. Не можеш да разбереш за какво говорят. Oh, and I just thought this is so. I was expecting like holy, enlightened people on my travels with Adrian. Аз очаквах в пътуванията си с Адриан да срещам святи, просветени хора. I saw a lot of seeking people, but a lot of confused people, a lot of troubled people. Но аз вместо това срещнах много, търсещи хора, обаче в същото време и много объркани хора. But I also saw people that, they were willing to give anything for truth. Но също така видях и хора, които бяха готови да дадат всичко за истината. But like sheep without a shepherd. Но като пастир като овце без пастир. So I think that if we look at the history, I think there's a lot of evidence for the early church keeping the feasts. Мисля, че когато погледнем към ранната църква, има доста доказателство за това, че са пазили празниците. Even our ideas of atonement are a variation of we don't really know what they believed on atonement, but we know that they had some sort of ransom theory. And ours is kind of a ransom theory. Дори нашата теория, нашата представа за умилостивението, ние не знаем каква е била тяхната представа за изкуплението, но знаем, че са имали такава. Вярваме, че са имали такава. And the other big thing for me is, I guess I could go on, but the big thing for me was
was should we join the military and using violence, and when Sunday law comes, should we be defending our homes with guns? Друго важно нещо за мен беше дали когато трябва ли да се ходи в казарма, когато дойде неделния закон, трябва ли да се защитаваме с пушки. And I understand that the character of God is a very difficult subject. И разбирах, че темата за характера на Бога е доста трудна тема. And it's hard to get all the pieces together. Трудно е да събереш всички парченца заедно. But from what I saw, the fact that so many father, son, and feast groups rejected the character of God, it made them hard. It made them bitter. I think are partly to blame. Но от това, което аз преживях, аз видях, че тези от движението на Отец и Сина, които отхвърлиха празниците и характера на Бога, те станаха наистина по-трудни за общуване, по-корави хора. There was a lot of anger at the church for kicking them out. В тях има доста гняв за това, че църквата ги е изгонила, че ги е изритала. And so I think that yes, the study of these things is difficult, but I think that it can be very healing. И си казах, да, това нещо е трудно за изучаване, но в същото време то може да бъде доста изцеляващо. If we learn more clearly how God destroys, how God forgives, it helps us to have peace. Когато се научим по-ясно за това как Бог унищожава, как Бог прощава, тогава ние наистина имаме мир. So now it's been 6 years since that trip. И сега, вече като минаха 6 години от това пътуване, I asked Adrian if I could edit his books in English. Аз питах Ейдриан дали мога да редактирам неговите книги на английски. So through that, over the years, I've become the main editor for Maranatha Media. И по този начин аз станах главен редактор на книгите в Maranatha Media. So, for example, Dayan, he's written his testimony in English. Така, например, Диан е написал своето свидетелство на английски. I'll look through it and I'll make it more smooth, the English more smooth, and then we'll put it on the website. Аз ще го прегледам и ще го направя така, че да бъде да звучи по-добре на английски и ще го качим тогава на сайта. So most of the books on the website at some point go through me. Така че по-голямата част от книгите в един момент се минаваха през мен. And I particularly like testimonies, and I like being able to help people who are not fluent at English to have books or have information out. Аз особено харесвам свидетелства, лични свидетелства и насърчавах хора, които не са англичани, да споделят информация. Точно защото словото е искрено и божествено, цялата аудитория се нуждае от 7 минути между части. Just because the word is sincere and divine, the whole group needs 7 minutes break. Но това наистина ли е така? I'm done. I'm about to finish. I'll finish like in 1 minute. This is final point. Той казва, че ще свърши до 1 минута, защото I feel like most of the information we get is from Americans to us. Аз знам, че по-голямата част от информацията, която получаваме, е от американци. And I like that Adrian is trying to translate into many languages. И аз харесвам това, че Адриан иска да се превежда на различни езици. But I'd like the information to also go the other direction. Но аз искам също информацията да отива и в другата посока. From Thailand, from Thai people, from Bulgarians into English for Americans. От българи, от тайландци към американци.
I think that a lot of Adventists, especially American Adventists, are in their own heads. Аз мисля, че много адвентисти, особено американци, стоят в собствените си глави. So that's what I do now. Yeah, we can finish there. Затова всъщност правя това. We can take questions. Добре. Yes, that's it. I can maybe take. We can talk after more questions. Американците не приемат от друго място свидетелство. Те са толкова горди, че не приемат друго. Americans do not expect testimony from any other place. They feel like they are so proud that they accept only theirs. Yeah, that's true, and I feel like that's a big problem. Because Ellen White is in English, they feel like we understand English the best. We can explain Ellen White the best. Да, това е вярно, така е. И понеже Елън Уайт говори на английски, затова те смятат, че могат да обяснят най-добре. But because they are kind of a little bit, Americans are in their own world a little bit. They don't know out. They need to hear from outside. It helps them. Но понеже американците са в техния си собствен свят, те имат нужда да чуят отвън. But they don't desire it. I think they do. They just that there's nobody to translate. There's nobody to, because if they read something and the English is not good, they're like, this is bad English. I don't want to read. Аз мисля, че те биха пожелали, но понеже няма кой да напише нещо както трябва на английски, и ако видят нещо написано нескопосано, казват, няма да се занимавам с това да го чета. Но ако видят нещо, което е написано добре. Yeah. So I think they do. I think that Adventism doesn't have many missionaries anymore. It's sad. Мисля, че адвентизма вече няма много мисионери и това е тъжно. So if they hear more, then they feel excited. And they're like, oh, there's stuff happening outside of our country. И ако те чуят повече, мисля, че те ще се развълнуват и ще си кажат, случват се неща и извън нашата страна. So, Само той прочел ли всички книги на Елън Уайт и писма на нея? Прочел ли като въпрос? Просто прочел ли всичко това? Have you read all Ellen White's books and letters? Not all her letters. Не всичките й писма. I think I read all her books that were written in her life. Мисля, че съм прочел всичките й книги, написани в живота й. I like Ellen White because харесвам Елън Уайт, защото I didn't come from Sunday Christian, so I had no problem with Ellen White. Аз не идвам от неделна църква, така че аз нямам проблем с Елън Уайт. And I love particularly patriarchs and prophets. Особено харесвам патриарси и пророци. When I read Great Controversy, I felt like, this is what I was trying to write in my master's thesis. Когато прочетох Великата борба, си казах, аз точно това исках да напиша на дисертацията си на on the Jesuits. По време на магистратурата ми по въпроса за езуитите. Yeah, but I don't think I read everything though. No. I read the main 5 books and. Но не мисля, че съм прочел всичко. Защо му задавах този въпрос? Защото той каза, че прочел всички книги на Едриан. Така правилно разбрах. Всички ги на Едриан, а пък, ето сега казва, че не всичко на Елън Уайт. Why am I asking this question? Because you said that you have read all Adrian's books. And that's why I'm asking if you have read all Ellen White's books. I probably wouldn't have read all of Adrian's books, but because it's kind of my job. Може би нямаше да прочета всички книги на Едриан, но това стана нещо като моя работа. Because I edit his books. Защото аз редактирах неговите книги. So, yeah, I'm not trying to say that Ellen White's books are
more important than Adrian's books. Книгите на Елън Уайт са по-важни от тези на Едриан. Той е чул за Лео Фрум, нали? You have heard about Leroy Froom. Да. Значи той, когато са му дали да разгледа въпроса за божеството, какво представлява, значи той не е открил, не е могъл да открие, така се пише, какво представлява божеството в книгите на Елън Уайт и в Библията и потърсил на друго место информация. И стигнал до триединство. Така че Едриан и може би други не са разбрали, и той, аз искам да говоря, както и много от вас, не са могли да намерят какъв е характер на Бога в книгите на Елън Уайт и в Духа на Пророцтвото, в Библията, и те са други източници. Други източници, това са други писатели, като Едриан от Австралия, може би и други. Така че виждаме как нещата се променят в полза на триединството, когато не го намира в Библията и в Духа на Пророцтвото, търси други източници. И те, дявола ми дават информация от тези източници и правим триединство. Така че характера на Бога не може да го намерим в Библията и Духа на Пророцтвото, го търси в книгите на Едриан или в някои други автори. В Еремия 17 глава, какво пише? Нека да го проведем тук, това, което мислех, че му е трудно. When Leroy Froom had to find information about the Comforter, about the Holy Spirit, about the Godhead, he didn't go to Ellen White and the pioneers. He went to outer sources, you know, this Protestants. And the same way now, when we want to find information about God's character, we didn't go to Ellen White and the Bible, and we go to Adrian and some outer sources. It would be good to find it in the Bible and to be able to explain all things in the Bible. Ще бъде добре да се намери в Библията и да се обяснят всички неща в Библията. От Библията. I think Adrian would say that he thinks that his writings are in accordance with the Bible and Ellen White. Аз смятам, че Едриан би казал, че неговите книги са според Библията и Духа на Пророцтвото. And then Leroy Froom's book. But it's up to people disagree, people agree. Но разбира се, хората могат да се съгласят или да не се съгласят. Same with Leroy Froom. I think Leroy Froom would say that his book, Coming of the Comforter, goes with Ellen White and the Bible, but we don't agree. I don't agree with it. I think that book is not according to Ellen White. Така и с Лерой Фрум. Той може да казва, че неговата книга Идването на Утешителя е базирана на Библията и Духа на Пророчеството, но аз не съм съгласен с него. Аз конкретно не съм съгласен с него. Ние не сме съгласни с него. I can just testify that I think of most of the father-son ministries, Adrian has read the pioneers the most. Но аз мога да свидетелствам за това, че от повечето от движението на отец и сина, Едриан е чел най-много от пионерите. He knows A.T. Jones's writings, A.T. Jones, Wagner, James White, better than Notter. Той познава A.T. Jones, Елет Вагонър и who's the last? James White. James White, повече отколкото Надер. And a lot of the controversy is regarding the covenants. И голяма част от споровете са заради заветите. Which we think we are following the covenants as Wagner taught. За което ние смятаме, че следваме заветите, както ги е преподавал Вагонър. But so I guess Adrian's books are supposed to be tools to help us. Но аз предполагам, че книгите на Едриан трябва да се възприемат като инструменти, които да ни помогнат. But of course everybody has different ideas. Но разбира се, всеки има различни идеи. Even regarding the atonement in the Adventist church, we have many ideas. Дори по отношение на умилостивението, адвентистите имаме различни разбирания. And everybody says that they follow Ellen White.
и всички казват, че те следват Елън Уайт. And but I would say that if people are trying to share with you, it would be good to try to share from the Bible and explain from Ellen White. Но бих казал, че ако хората не питат по тези въпроси, ние трябва да се опитаме да обясним от Библията. And we shouldn't say, oh, Adrian said. И разбира се, ние не трябва да казваме, Адриан каза това, Адриан каза това. Да, и Елън Уайт не може да кажем, защото ако не са адвентисти. Да се помолим в края. Father in heaven, Татко небесен, just thank you that I have a chance to share some of these things that are happening. Благодаря ти за шанса да споделям тези неща, които са се случили. It is sad that there is so much disagreement among your people. Толкова е тъжно, че има несъгласие между твоя народ. I pray that you would help us to love each other and be respectful of each other, even though we might think differently. Моля те да ни помогнеш да има уважение помежду ни и да се обичаме, дори да имаме различно мнение. It's easy to learn something new and feel that we're different and better than others. Лесно е да научим нещо ново и да си помислим, че сме по-добри от другите. As Adventists, we're often accused of thinking that we're better than everyone else. Както адвентистите често са обвинявани, че смятат, че са по-добри от останалите. And we don't want to be like that. Ние не искаме да бъдем We такива. want to be the most humble of people. Ние искаме да бъдем най-смирени от всички хора. Most glorifying you more than any people. Прославящи теб повече от всички останали. And we want to learn how to be respectful of Muslims and Buddhists and Sunday Christians. И искаме да знаем как да бъдем почтителни към буддисти, към неделни вярващи и други, и към мюсюлмани. If we want them to listen to us, we have to learn how to listen to them. Ако ние искаме те да ни слушат нас, трябва да се научим как и ние да ги слушаме. And learn to respect each other. И да се научим да се уважаваме един друг. I believe that, Father, if we have the right spirit, you will teach us and we will grow as a people. Вярвам, Татко, че ако ние имаме правилния дух, ти ще ни научиш и ще растем в това. And all these difficulties we'll see that it's helping us to purify us. И при всички тези трудности ти ще ни помогнеш да видим, че в този процес ти ни очистваш. I also hope that things we learn can be a blessing to our church that we love. Аз също вярвам, че нещата, които научаваме, могат да бъдат благословени и за нашата църква. I still work with the church in Thailand and I want them to fulfill their mission in Thailand. Аз все още работя с църквата в Тайланд и аз искам те да изпълнят своята мисия в Тайланд. So I pray that you will be with us and help us, Father. Така че аз се моля, Татко, ти да бъдеш с нас и да ни помагаш. The rest of the Sabbath. И през останалата част от съботата. In Jesus' name I pray. В името на Исус се моля. Амин. Амин. Не знам дали ще можем да определим точно време за следващата ни среща. Тя ще бъде някъде късния следобед или до вечера. Ами има хора, които ще пътуват. Да, по-рано. Така че изглежда се очертава, понеже ще има хора, които пътуват, да бъде в ранния следобед, но не можем да кажем точен час за сега. Да, до 6 трябва да е приключило. И така до следващата ни среща. You are doing